Потребители на YouTube, аз съм Марк Зомби и се оказа, че изобщо не съм минал правилно този мап и заради това сега започна от начало. И аз ще контролирам. Добре. И тук пише, че ако щупим това, има някакви секретни работи, има диаманти. Ето сега демонстрирам. Гъм. Ама то наистина има диаманти. И аз просто не съм го минал правилно. Ще гледах един клип в YouTube и не съм го минал правилно. Сега да почвам от начало. Ето това е лицето на нощ. Така. И така, ето, това е лицето на нощ. И всъщност тези работи из вълната са били... Добре, така да ще изхвърля. Тези работи из вълната са били... чакайте малко. Тези работи из вълната са били някакви... Не мога да ви обясня все едно. Така, сега започнахме. Една врата се отваря. Сега, така... Много добре, тук има такова. Сега чакаме да видим какво ще има тук. И това е чест един диамант. И тук има някакви такива бокчета. Не. Така, ние само тук да проверим и тук някъде да няма. Не, тук няма. Така, само проверявам. И сега първо ще направя това с стрелите. Така. Нещо тайно. Ами не, аз това не виждам. Добре, аз видях. Сега да го щупим. И този клип ще бъде... Аз не знам как ще бъде. Добре, намерихме един диамант. Така, сега разстреляме. Тъй, че трябва да оцелим само едно от тези. Така че сега ще опитам. Ето, оцелих по едно от всички. Други тайни нямам. Тук нещо. Коридора. Не, добре. Добре, там има нещо. Така. Съм гледах един клип. И там. Там просто не ми се изтегля добре мапа. Защото тук имаше едно блокче. Чакайте, че мисля, че видях нещо, но... Дори съм видял, ще го така. Седна. Сеща се. Ако не се сеща, ще го щупа после. Мага, добре. Сега тъгно като съм падал, ще потърся нещо тук. И изглежда, че тук няма нищо. Така сега продължаваме, качваме се. И скачаме. Сега... Това, което аз никога не мога да го скоча. Така, както казах, гледах един клип и... Опа. Си изпуснах стрелата. И... един пиш като го играл, на него му беше много лесно. Тук имаше едно купче, той се го прескочи. Тук имаше едно купче някъде. И той скочи на него. Ама тук няма купче. И ми е доста по-трудно. Така, надявам се да не ме чувате слабо. Ако ме чувате зле, не знам какво ще стане, ако ме чувате зле, но просто нищо. Така, сега скачай тук. Може би ще пусна някаква музика, докато това го скачам, но не. Добре. За малко. И така. И ето, сега се изкачваме. Просто знам, че това става много бавно, ама сега какво да се направи? Добре, скача го. Сега скачам това и това, натискам левера. Сега скачам това и чупим това тук.
Надявам се този път да е станал доста по-бързо, отколкото миналия. И така. 17 диаманта, това е добре. Защото миналия път имах много по-малко. Около 10-11, мисля, че 11. Така. Тук има ли нещо, както гледам няма. О, добре. О, се връща на нищо. Аз просто се върнах на обратно, защото съм се объркал. Да, глеждаме за нещо. Ами, аз мисля, че няма тук. Така. Някъде. И да, тук има, както виждаме. Няма вижте как щупа такова. И тук има един диамант. Сега си гледам само страничката. Така. Добре. Какво имаме тук? Всъщност тук не виждам нищо. Някакви табели, които... Така, аз само да видим. Значи, сега променяме първо синьото. Къде е тук синьото? Аз първия път просто не бях разбрал. Но какво се прави? Значи това отива така. Променя на оранжевото. Нали? Добре. Сега това отива тук. Добре. Какво да правим? Да. Сега променяме и това. И променяме и розовото. И да видим сега какво ще стане. И бутона не се натисна, защото само дървените могат. Така да видим. Къде отиде? Добре, аз не знам къде отиде, но все едно. Какво искате да ми кажете? Нещо ли? Добре, какво не съм направил? Добре е това. И сега. Така, това отива тук. Това отива там. Така. Добре, ако оранжевото си остане така. Добре, някой ми пише. Така. Добре. И Георги не може. Така. Чакайте сега. Какво може да сменим? Ако си оставим... Да. И мисля, че разбрах, ако с това си го оставим така. Не е много чудно какво ще стане. Сега гледам. Да, за натисна старт, естествено. Така. Добре, отива тук. Това отива при оранжевото, това отива тук. Не. И добре. Бързо да го сменим. Знаете какво няма да държа? Лъка. Така, да видим сега дали ще стане. Аз съм победител. Но добре, тук има нещо скрито. Чакайте малко. И така, добре. Само се гледаме за още нещо, да се върнем. Но знаете ли какво? После ще гледаме. Така. Имаме 19 диаманта, това е доста добре. Значи, едното е тук. Добре. Добре, тук имаме още едно такова. И сега го чупим. 20. И тук нещо, добре, тук има блокче клей. Добре, нещо се отвори. Да, видях да се отвори. Двето е в долния ъгъл, добре. Добре, това тук също е доста добре. И така, на връщане ще проверим навсякъде. Така. Тук има блокче клей.
Бин, добре. И третото пак е в долния. Третото е долния. Ясно. Сега да се опитаме това да го оцелим. Добре, не го оцелихме. Добре. След това. Половината се отвори. Сега искам да оцеля ето и това. Оцели го. Сега това. И ние го оцелихме. И така, четвъртото е тук. Добре. И тук има още нещо. Така. Още един диамант. Така. Добре, ще посветя. Така, тук какво приемаме едно редстоун, добре. И всъщност така, това го слагаме тук. О, добре, тук има едно клей. Чупим го. О, добре, паднахме. Аре, шпила. И тук има още едно редстоун, взех го. Така бързо и така, ние сме видим. Сега имаме две редстоун. Само къде е третото? Така, сега имаме още едно редстоун. И то, къде го бях намерил? Много ми е интересно. Къде да търсим този редстоун? Ами, аз в миналия клип намерих две. Така мисля, бе. Ами, добре, бе. Всъщност не, аз намерих... О, добре, тук има още клей. И има някаква стаечка. Какво на? Добре, Петър в долния ъгъл. Ясно. Има още едно редстоун, нещо тайно. Добре, тук имаме нещо тайно. Така. Почти го щупих. Добре, готово. Така. Значи тук имахме още една редстоун и пето е в този ъгъл. Значи запомни ги. Едно горе, две долу. 3 в един от ъглите. 4 къде беше? Да. 4 сечих къде. Всъщност, я пак да погледна, това мисля, че беше 4. Да, 4 пак е отгоре и 6. Всъщност, 6 още не сме открили. Добре. Значи редстоун слагаме тук. Добре. И гледаме някаква врата и това е паркур. Така. Ох, стига е. Добре, тук му ще мога да щупя и това тук. И така, чупя. И ущупих. Така. И така. Всъщност, като мина това, ще свърша епизода. Като намеря 6-то. Така, сега тук чупим. И така, имаме 25 такова. 25 диаманта. Това мисля, че там е поставено нарочно, за да се удариш. Мисля, да. Така. Скачай. И да, аз паднах. Няма нищо. Добре. Знаете ли какво? Изглежда. Стига да е това дори. Защо така паднах, си чудам. Но все едно, миналия го минах почти без да падна. Но знаете защо казвам почти, защото аз паднах
Но няма нищо. Аре, стига, точно последното падна. Така. И така. И добре. Това нещо така интересно не няма. Ох, сериозно ли? Добре. Все едно. И добре, всъщност се оказа, че още няма да намеря 6-то, но мисля да свършвам. Добре, ще мине това. И добре, мисля, че успея. Така мисля, да. Защо? Аре, стига. Все едно. И това беше от мен.